аз съм Вълкото 18 дни, ще играя на Майнкрафт. Миналия клип беше готин според мен и за сега няма много гледания миналият ми клип, нямам се да има. Между другото, IP-тата в описанието на сървърите, всички сървъри стават на 1.8, всички и на 1.9 или 1.10 и 1.11. Всички сървъри стават на всички версии. Освен под 1.8, нали, 1.7 и долните версии. И да, това е втори епизод. Може би знаете какво ще правим отново минигеймс. Тъй, че си бием малко. Тук врях преди малко, защото направих клип. Той спря клипът, понеже нямаше место, в което Дих си трябваше да изтрязва всички клипове, които съм правил в папката. Миналия клип добре си бих, нека да видим този клип. Ако някой напише, че съм хак, това не е вярно. Изобщо не ползвам хака. Кой си ти, бе? Да, вижте, ето този е хак. Ето този е хак. Супер хакове си да гледам, много ми харесвате. Особено ти, дано да те изкара. Добре, яко е, че всички сте върху мен. Хубаво е. Много е приятно да сте върху мен всички. Особено ти скил аурата е много си добър. Аре бе, искам ти да мога да пребия после. Абе, лазиш ми по нервите, бе. Брати, ти какво ми правиш, бе? Обиж, бе. Ти, въса ти. 100% му гонят. Той сега ще му бие. Искате война с вълкове ли? Тук ще би извявам. Добре. Окей сме. Ще опитам да се кача тук горе. На планините отгоре. Проблема е, че имам враг, който ще бъде размазан. Ето тук помните как прецаках онзи, където беше с Fire Aspect мечът. О, 5 човека сме само. Еми. Така. Окей. Друго, това го видим. Ето тук има повече. Как ще не съм оцели един поне? Искам да го видя точно тук. Ела тук, бе. Къде чак там назад? А така, стой си така, Африка, стой си. Моля те. Колко начапали имаш ти, бе? Бе, ясно е, че ме убиеш, много си хакер. Ясно е, че ще ме убиеш, ти си хакер. Нали си хакер? И ще ме убиеш? Да ти пикам на мръсния хак. Да ти пикам на пикания шибан хак. Да ти си... Защо не куконят? Ако сега бях с хак, да ги нямаш. Защо не ги изгонва от сървъра? Защо не ги банва от сървъра? Сега ще го репортне, ще види този мръсник. И Парейдол също. А така сега кой килара е?
Видяхте ли какво става, когато сте кил аура? Така е, теб търся. Сега идвам. Хора, тук до мен е Митко. Сега ще дойде и ще ги правим. Не умирам. Добре, избягах им, това е моя тим. Митко сега също ще дойде. О, колко е мил този човек, даде ми едно чапъл. Добре, Митко. Идвай с... Хора, това се казва... Това се казва Kill Aura. Това се казва Kill Aura. Митко, ела да ги разбием. Къде си? В PvP. Така, хора, изгонихме този гаден... Този гаден... Гадняр. Ти си да спи почнката. Добре, идваме с моя братле, с моето братче. Виждам къде е спит почнката. Ето те. И ето и Митко бомбата с скин на... Ето, искам да го пребием. Не го би! Не го би! Той е тима. Ето оня. Ето я, искам да го бием. Адримекс Трон да го убием. На 3. 1. Лепило няма ли, ма? Ей сега, хора, да го правим. Тук ти преди малко ме уби. Гледайте, Митко, виж какъв хакер. Къде бягаш, бе? Добре, оставете го. Къде си, Митко? Защо си с този нейм? Защото иначе няма пусне. Кого говори? С Валю. Не. Аз си събрах цялата iFast Team. Той моя ли ма бие? Деве! Как искаш само да го пребия? Толкова ли искаш да го пребия? Виж къде се качих. Лесно ти е с джамбулци. Някакъв дойде! О, как го изгонихме. Ето трябва да умре. Ми хора, това ще бъде този епизод. Виждате колко малки хакерчета има. Ето го! Знаете ли как го мразя? Тоест 20 пъти го изгони заради килаврата и не спира да идва. Това ще бъде. Напълвай сърце съм. Ако епизодът ви хареса, или лайк, или абонат, едно от двете. Тъй, че надявам се епизодът да ви харесал, а хакерите не, и до следващия път.